Казвам се Мартин Светославов и дойдох в Турция, за да си присъдя коса за втори път. Първата ми операция беше преди една година, беше успешна. Покрихме половината от главата ми с 3900 фоликула. Периода на възстановяване беше доста бърз. Косата порасна. Бях малко притеснен, защото знаех, че има известни проблеми, известни рискове при присаждането на коса. Понякога може да не се получи. Доктор Демир, разбира се, разсея съмненията ми. Всичко се получи перфектно. Беше много ползотворно. Операцията мина успешно. И сега, една година по-късно, вече имам коса. За първ път от 10 години насам, защото оплешивях много рано и нямах коса известно време. Сега се връщам за втората половина, тук отзад на темето. Довършваме я, операцията ми утре. Спокоен съм, сравнително по-спокоен, отколкото бях миналия път по време на първата операция. И вярвам, че ще имаме успех отново. Предстои да разберем какво ще се случи. Нямам търпение за операция. Много е странно, но се вълнувам.